да няма един човек да те хареса. Това е плашещо, аз да стръхвам. Би било наистина ужасно. Нали, значи това е някаква психоза, значи това не е нормално. Не е човешко. Абсолютно, нали сте съгласни с мен? Добре, ще дам друг пример. Джаз, нали? Това е странна музика. Тя е направена странна. Маус Дейвис, който е един от най-големите имена в джаза, казва, те изпадат вече в някакви такива странни състояния и почват да пишат така наречения модерен джаз. И той вика, ние отивахме в Париж и правихме само елитни концерти, на които разбрахме, че трябва да свириме вече нов стил. Фри джаз. Фри джаз означава всеки излиза и почва да свири каквото си иска. И те го питат, защо го правите това нещо? Той казва, защото искахме сме толкова уникални, че вече никой да ни харесва. И те казват, еми, какво стана и той казва? Ми те пляскаха и пляскаха. Мисъл, ето, те вече са искали, вече толкова са изтрещели, че искали да не ги харесват вече. Така, ужасно е това. Да, че сме гениални, че сме някакви супер арт. И както тия художниците, знаете дали това те са долу странни картини, са рисували за това, защото те са казали, аз няма да рисувам някакъв пейзаж, нали? Искам да е нещо, да не го харесват. Те струват милиони в момента. Но в този аспект, нали си задоволява ли това на обяснението? Никола е нашия басист на групата. Yes. Имаш ли въпрос? Друго искам да кажа, примерно както аз харесвам Death Metal, Атара харесва Чалга. Не бе, виж сега. Да. Значи, вижте, аз Чалгата също е музика. Значи, в смисъл, тя може да бъде много гадна, може да бъде и прилична. Мен, честно казано, най-много ме дразни. Защото има... Веднага ви казвам, има един кючек, той е инструментален, който се казва 6 без 10. Да. И искам да ви кажа, че този кючек, той е инструментален и е това нещо, което е добре направено. В смисъл, това е като някакъв вид, нали, това, ако са... Защото ние сме българи и знаем, че това е чалга, че нали, някаква цивия. Ако някой западняк го чуе, който не е обременен с това, нали, мен западняк ми го казва. Всъщност, то един от най-великите барабанисти вика, това е вика страшно, защото то тече нали, на революция. И той вика, това е страхово. За мен най-гадната комбинация на комерциалната чалга, защото тя вече смесва всичко и това е манджа с грозда, както казвам. Това най-много ме дразни. Иначе, ако е натурално, ако е естествено, е готино. Не... Смисъл, а по метал си е метал. Значи аз, примерно, ние започнахме, аз първата група, с която свирях, се казваше Метеор и бяхме трио. Като хедлайнери ни бяха, всъщност бяхме трио като Motorhead, но тогава точно излезе, значи не се смейте, ама аз съм роден тогава, когато излезнаха всички най-големи метал албуми. Значи аз съм 70-ти набор, 83-та година съм бил на 13 години. Тогава Maiden имаха най-силния си албум, Metallica точно бяха на върха, нова група, чисто нова. И ние като, защото тогава пък не можеш да си намериш записи, няма къде го чуеш и знаеш, че има албум и не знаеш какво се случва, няма как го чуеш. И на Васето, китариста, майка му беше преводачка и тя пътуваше из целия свят. И не помна от Абу Даби или от Бахрейн, от някъде докара албум на Metallica. 3 дена не ходихме на училище. Само и викаме, няма, това Seek and Destroy трябва да го направим. Ние не можем да го изфирим, защото не сме добри. В смисъл, ние сме деца им. Обаче, свирим и го докарахме горе. Горе-долу го докарахме до там някъде, нали? Но не може да си представите, защото тогава пък не беше окей да свириш heavy metal. Не може да си представите какъв ефект имаше, като го изсвирихме на едно място. Хората щеха се... Просто се почувствахме като Metallica. Защото то нямаш къде го чуеш това нещо. Беше просто, нали, въпреки че сте го свирили ужасно, нали, с ужасни инструменти, ужасно изсвирено, но когато чуха песента,
Тъй, че метал си е много важно. За мен е много важно да има музикант, това ти музика да свири, да е свири урок. Ако не си свири урок, имахме в един период един китарист, който не беше свирил урок, беше свирил само предимно джаз и такова, и не е същото усещането. Трябва да се свири урок. Много е важно. Тъй, че keep on moving с heavy metal. Той беше от Блека май. Аз между другото, да ви кажа честно, имена, не помня още имена на хора, на звезди, на такова, това още не е вълно. Много ми е по-интересно продукта, какво е направил човека. Искам да видя какво е направил. Името не ми е важно. В смисъл, как се казва, ти помниш ли то, как казваш, още не. Даже сега, ако ме питаш, кои са всичките членове на Металика, не имам така имената. Там Кърк Хамет, какво беше, никога не ми е било важно. Но беше, като излезе, наистина беше просто целия свят. Тогава на някакво училищно състезание за рок групи в Лос-Анджелис, от 200 и колко групи, 100 и не знам си колко са свирили Металика си кинистрата. Защото парчето е лесно за изсвирване. Не е много лесно, но е лесно, нали, с рифа. Има и барабани в средата и такова е. За начинаещ музикант е много добро, а същевременно ефектът е поразителен върху публиката. Като го почнеш веднага хората постоляват. В смисъл, с много малко усилие постигаш максимален ефект, което между другото е много важно в живота. Пожелавам ви го на всички, с малко усилие да постигате максимален ефект. Защо? Защото с много усилия е ясно, че ще ви постигнете. Като водиш много усилия, но със сигурност, знаете, че без усилия не става. Аз опитвах цял живот, не става без усилия. Трябва да ходиш на фитнес. Ако искаш да имаш хубаво тяло, трябва да ходиш на фитнес. Ако искаш да станеш добър музикант, трябва да свириш. Ако искаш да летиш в космоса, трябва да учиш висша математика и така нататък. Няма как да стане иначе. А и другото, което е, нали, не искам да ви дам такива дърташки съвети, но в съвременния свят, понеже ние работим постоянно, знанието и моженето е единственото нещо, което може да те направи по-богат. Няма вече друго. Никакви далавеи, нали, както имаше период в България, някой забогател, защото откраднал нещо такова, това няма да го има вече. Значи вашия свят ще бъде, който има повече възможности, каквито и да било те, мисловни, музикални, творчески, спортни, той има шанса да има хубава кола и хубава къща. Нали, колкото по-малко знаеш, толкова повече шанса да работиш като касиерка в Lidl, което бъдеще, което не е добре. В смисъл, не че е лоша, няма лоша работа. Както каза и мой приятел, няма срамна работа, стига никой да не те види. Да направим, извините, аз не чувам малко за това от мониторите. Как решихте да направите песен с Ицо Хазар? С Ицо? Ами ние с Ицо се познаваме от... Те бяха още на... Защото ние сме една от първите групи след 10 ноември, не знаете. И те също бяха, между другото, абсолютно бяха от самото начало. И се познаваме от много години, но, нали, в смисъл, първо Ицо не прави песен е така просто. Е това, за което ви говорих преди, това, че има хора, които сядат, няма да казвам кои, защото не е етично, но от нашите колеги, сяда и почва да пише песен. Цял ден пред компютъра, дай то луп, дай това, сега ще напишем текст, дай тук в интернет ще видим начин на микрофон, грамофон от грамофон, телефон от телефон, еди, какво си, и правиме текста. Ицо Хазарта, както забравяте сега и последната му песен, браво, е гениално просто. Там няма една дума, която да е излишна. Просто всичко е, естествено, нахранва всички други рапъри, които са пръзнодумковци и такова. И е това гениален продукт. Но като сме се виждали, защото ние сме се виждали много пъти, викаме, бе, трябва да е нещо, обаче нещо специално. Нали, не е просто да направим някаква песен, ти да рапираш такова, той като дава, да, трябва да се измисли. И като вече, нали, а защото той, нали, не е на вид, не е отида да така, да направя песен, окей. Той каже, да, да помислим, да видим.
ако ми дойде, вика, нещо и му дойде това, нали, вие знаете текста, там се пее за шиши, за това, нова. Ини на свини, здрасти, Чичо Грух, нали си застрахован, секси мечо пух, а за тъй са тунянгован. И оттам нататък тази песен не видя много бял свят, защото, както знаете, има някои хора в тази държава, които държат повечето медии, и не само медии, но и финансови инструменти. И той всъщност, правейки много хубав текст в неговата част, малко... Не, ние си давахме сметка, че така ще стане, малко е погреба тази песен. Някои медии не искаха да я пускат. Много медии всъщност не я пуснаха. Но, но това беше, в смисъл, в един момент той каза, да, това ми харесва. Това за маймуните ми харесва и ще направя за това. И така. Да, в смисъл, да, 15 години сигурно сме се канили да направим песен заедно и най-накрая вече намерихме някакво общо нещо между нас и него, което него да му хареса, пък ние да такова. Сега на нас колко ни хареса. Аз викам, не можеш ли нещо друго да напишеш? Нямаш нужда да, да храниме шиши, но така става. Какво да правим? Това ние така ни е писал един ден, пък може да се гордеем да кажем, но виждате, ние сме били дисиденти. Спирали са ни песни, защото наистина я спираха. Аз имам приятели в медии, които казаха, че си казали да не е въпрос. Смисъл, и това се случва в България. Не е толкова свободна държава. Пожелавам ви. Между другото, аз много силно се надявам, че вашето поколение ще промени много неща в тази държава, защото вашето поколение има шанса да не помни абсолютно нищо от тъпия социализъм и комунизъм, и защото този строй води до трайни увреждания в мозъците на хората. Мога ви кажа, че и аз даже нося някакви части от това време, които проявени в това време изглеждат по начина на това скандала с апартаментите. Да отидеш си купиш апартамент на половин цена, защото си на власт, което не е окей. В смисъл, не са те сложили там за това си купиш апартамент. Сложили сте да правиш добро и да, да ръководиш хората, това ти гласува до доверие. Това е все едно аз да седна и да крада от моите колеги в групата, които сме назначили за шеф. Това не е окей. То може да е окей по закон, но морално, защото има и морален закон, не само закон на съдиите, не е окей. И за мен, и аз съм убеден, че за вас моралния закон ще бъде водещ, защото просто не помните такива неща и за вас няма да бъдат естествени такива дребни делавери, някакви простоти. Това е... Не си струва човек да живее за такова нещо, според мен. И да, е, и ние едно време нямахме усилатели. Няма повярвате, обаче правихме, звучи наистина като някаква глупост, обаче правите ми истина, кълна се, една комбинация старо радио, такова акорд българско, имаше една колонка и от радиото го включа, понеже то няма достатъчно сила, стария грамофон на баща ти или че Тесла, такава, такова, тя, щото има по-силно свят, значи минаваш през това, включваш го в радиото и това ти е усилването, за да има някаква колона. Обаче някой път, като сбъркаш, нали, пропорциите и подадеш повече сигнал от, от магнитофона, и гръмнах така на радиото на дядо ми, което щеше да ме пребие. Гръмна, защото аз усилих. И към дай ми ме сега, къде може да си? Да, да, айде. Не, не ме е бил. Между това, родителите никога не са ме били, но много ми се кара. В смисъл, защото он беше любим от това, той си го пускаше и поливаше цветята, и като го пусна и то се чува. Ти си го гръмнал, викам, не съм аз, обаче ясно беше, че съм аз. Тъй, че проблема с силователите ми е известен. Така. Какво би пожелал на нашите зрители? Ми бих им пожелал да бъдат много свободни и много щастливи. Най-хубавото е да си свободен, защото аз дълбоко вярвам, че свободният човек е по-щастлив от всеки друг човек. А свободата всеки трябва да си я намери. За всеки свободата, за един е свирене, за друг може да е спорт, за трети може да е да креейтва нещо, да измисли нещо. Трябва да си намериш своята свобода. Като си свободен, си щастлив. Това дълбоко вярвам това. Това и пожелавам. Да са свободни, за да бъдат щастливи. А какво бихте пожелали на хаштаг? На бандата? Да. На бандата им пожелавам тая година да направят албум, който да влезе в световните класации, което между другото не е невъзможно.
тъй като хубавото на... Значи шоу-бизнеса има едно хубаво нещо, че действително в историята много обикновени хора като теб, мен и това изведнъж стават много известни. Това е най-хубавата приказка. Че наистина е възможно, много пъти се е случило хора, които не са и сънували, че ще станат известни, да станат много известни. Тъй че пожелавам ви, възможно е. Най-малкото, защото вие сте млади и имате всичко е пред вас. Това е много... Пожелавам ви да постигнете абсолютно всички мечти, които имате, защото имате много време и много път да извървите. А не може да, вие не може да го оцените в момента, но това е най-прекрасното нещо на света. Да имаш пред себе си целия живот. И затова просто ви не ви давам съвета, ви моля, внимателно се вглеждайте и използвайте този живот. Защото човек може да си пропилее живота в пране на глупости или гонене на някакви тъпи цели. Използвайте го по правилен начин. Защото не се връща нищо. Няма. Вече извърви ли се, после разбираш, че си го пропилял, но е късно. Не е въпросът да го разбереш, като е късно. От сега го помислете, планирайте си го и го направете така, че да кажете един ден, е, браво, получиха ви се нещата. Това ви пожелавам на всички. Да ви се получат нещата, бечките. Ние имаме книга за гости. Би ли написал свое пожелание на журналистите от Мутини? Да. Значи пиша ви пожеланието вие да сте първата птичка на наистина свободните журналисти в България. Тъй като България не съм много... Да, аз познавам, имам много приятели журналисти и повярвайте ми, свободата на словото не е приоритет в България. Тъй че пожелавам, пишат, бъдете най-свободните журналисти. Те и честни. И честни също. Това е. И наистина всичко може да бъде постигнато, стига човек да наистина да вярва в него и да има желание да го постигне. Пак ви казвам, аз съм абсолютно убеден, че вие сте поколението, което ще промени много неща в тази държава и това ще се случи. Много се надявам. Много ви благодаря за срещата. Ако няма някакви други въпроси. Благодарим ти за това интервю. Пожелаваме ти да продължавате да радвате и публиката с вашите изпълнения. Много благодарим и вие да сте така и групата да продължава напред и да радва. Да ми пратите албум. Скоро. Чакам албум. Ние бяхме Василена. Мартин. И вие бяхте с предаването интервю с на музикалната училищна телевизия Мутиви. Ако това ви е харесало, натиснете бутона за харесване и споделете видеото с вашите приятели. Чао! Ако не ви е харесало, гледайте си работа. Можем да си го спестим, но няма да се говорим.